Mačke so zrkani, crne nacije, glupico. Izvestili ste po vašto učilište? Če mnogo jasno. Kako bi žrtvala, za da staneš izvestna pevica? Абсолютно нищо. Сега подготвям турне в щатите през септември. Деп, как ти се отрази славата? Здравейте! Първо искам да ви благодаря, че се свързахте обратно с нас и не игнорирахте предложението ни. И двамата носим името Веселин, и двамата сме от Бургас, и двамата сме на 15 години и се занимаваме от около година с музика. Но без средства няма как да се развиваме. Затова и се обръщаме към вас. Искрено се надявам да ни подкрепите. Очаквам вашия отговор. Аз съм човек и 21 век. Българите пак сме роби. Този път на парите и някоя партийно лоби. Да градим основи на ръцете с окови. Как се казваш ти? Аз съм Веселин и съм от Бургас. А ти как се казваш? Е, че ти не знаеш ли? От Бургас всеки знае. Ма няма нищо генгста в Веселин. Нямате ли си някакви прякори? Аз съм от Ровата и мисля, че има много генгста в това. От Ровата! Аз съм Весел. Това си два от симито ми, защото съм си пич, защото са кефе на себе си. Известен ли сте във вашето училище? Че много ясно. Нямаш ли нещо по-масивно? Е, ми имам естествено манигинал сега в мен. Избирам се го според визията, нали? Кецови, широки дънки, анорака, всичко си има значение. И ти ли много държиш на дрехите, на аксесуари? В принцип за един рапър не е толкова важно да има дрехи, обаче е желателно, нали, все пак да се поддържа някаква визия. Добре, ти как разбра, че можеш да пееш? Въобще някой каза ли ти? Ми то не е нужно в тези среди да имаш някакъв вид талант. Важното е да си надъхан, да имаш воля, да имаш желание. И накрая хората го оценят. Толкова ли е важно хората да ви харесат? Ние преди всичко си го правим себе, защото ни е кеф това да го правим. По ваше мнение ставате или не ставате? По наше мнение ставаме. Това се оценяват хората. Даже получаваме снимки, имейли с някакви си такива... Деца се слагат наши снимки по стените и се кефят хората. Чакай, брат, аз ще се намеся. Стреля с моите рими срещу богатата все в дом отреса. Запас смъртни пари си завършил университета. Това изстрела изразглезените богаташки синчета. Ефтини надувки са самочувствието на небето. Писнало ми е да гледам хора с камъни в сърцето. Да, честно, с това съм мръсни думи. Ах, съжалявам, брат, но аз държа на тях. Квартал антилора пак се репява хлопето. Бащата пиян, пребива си детето. Студентка за 10 кинта си поставя плата. Богатия маздяр с пари контролира света. Стискам, брат, знаеш едно по-добро общество. Кой какъв филм е, брат, всички сме едно. Аз съм българин, съм горд с тази държава. Къде ви гледат, слушат хората? Ми на всяка река, където може да се намери музика. В интернет. Радиа, сайтове, на всяка река. А ти искаш ли да си известен? Естествено, че искането се получава малко по малко. Се придобива тая слава. Как? Трудно. В България няма нищо лесно. И по принцип живота няма нищо лесно. Обаче, скриш, като си надъхан, като имаш желание да работиш и да правиш, да вадиш нови продукции, се получава. Всеки ден борба, но аз се оставам шамари. За един звезда, за друг сбъднаш и кошмари от робата. Да, това блести на медальона. Тежък е пътя от квартала, чак до трона. А можеш ли да станеш известен без да можеш да пееш? Само от имидж. Може да станеш известен само с една упоритост, с едно желание, с едно голямо сърце и да... доведе до това да станеш наистина известен. 056. Много добре знаеш кой е. Знаеш кой е. Знаеш откъде сме. Знаеш как го правим. 45 калибър. Лесно ли се става известен? Ми не е трудно. Поне на нас не е трудно. Рапърти стават бързо известни, само да са малко качествени. Кой може да те направи наистина известен? И ти единствен самия си, като си влияеш, единствено имаш някакви продуценти. Ако нямаш хора с гърба, значи нямаш нищо. Ако разчиташ само на себе си, за никъде не стигнеш. Как точно ги избрахте?
Ами ние всяка година правим конкурс, който избираме млади таланти, за да се присъединят към нас, и те бяха поредните млади таланти в нашата организация. Аз съм българин, съм горд с тази държава. Тук ще се развивам и ще работя, за да става. Ското трябва съм се затворя за контакта. Не е на добре твърдала да си шматка. Престая дълга улица, пак сам вървиш. Нямаш ли хора, нямаш нищо, капиш. Няма никой да те влачи, за да успееш. Намери свой екип и ще оцелееш. Бори се, мачка и бъди за твоите хора. 100% гаранция ще намериш опора. Твоите думи са важни за бъдещето на страната. Разбявай мнението си, каквато и да е цената. Парите управляват, мишките остават. А аз съм от тези, които не отепават. Лошо гледам, лошо обаче гледам. Пред. Не съм богато, пиш ли ме и сега е мое. Филма черно-бял е в стара лента. На моят живот сам съм продуцента. България е лудница, пусто е моята лъница. Всички са за граница, не нация, лудница. Лудница, лудница. Всички са за граница, не нация, лудница. Гегста, гегста, протекшн, гегста, протекшн. Five Kings, 45 калибър, 45 калибър, BS, BS.